народен хор Светлина е част от групата за народно творчество в Центъра за социална рехабилитация и интеграция на хора с увредено зрение на територията на община Варна. Този център се управлява от Фондация Съпричастие и се финансира със средства от държавния бюджет. Чрез тези дейности се опитваме да стимулираме хората с увреждания да развиват своите таланти. Осигурили сме зала за репетиции, професионален диригент, костюми хубави, автентични и най-важното, което е за тях, участие на сцена, за да може по този начин да представим пред обществото техните възможности и да постигнем една така желана интеграция чрез изкуство. Ръководител съм на женски народен хор Светлина. Казвам се Теодора Манева. Работя с тях около 20 години. Различна възрастова група са момичетата. От 20, 22 до 65-70. Разбираме се прекрасно. Всички сме едно голямо семейство, сплотено семейство. Работим материал от всички фолклорни области на България. Носители сме на много награди в страната. Прах не вдигай, не до прах и пепел, не ти целе, не до бяла, не до... Не праши си, не до жълти чепри, не ти целе, не до бяла, не до... Момичета равни тонове искам. Хубави равни тонове. И с много усилия, с много хъс и настроение правим всичко. Удоволствие да се работи. Интересното тук е, че и по-различно е, че самия начин на работа е по-специфичен. При нас основно има и с остатъчно зрение, но 90% са с нулево зрение. При нас основно момичетата са с нулево зрение и връзката ни с тях е сърдечна. Те ме чувстват и аз ги чувствам. Тие, които ме виждат, когато подам с ръка, започват. Останалите, които не ме виждат, го чувстват както аз го чувствам. Сърдечна връзка. С нощи съм минал Козумеленке, с нощи съм минал пред вашите порти, Козумеленке, пред вашите порти. Там си загубих Козумеленке, медни кавани. Не ги ли найде Козумеленке,
за мен си спомня. В този състав съм вече, може би, повече от 10-15 години. Идвам тук с голямо желание, защото първо, че това е едно развлечение за мене и второ, тук се срещам с моите приятелки и е много приятно и весело и също така, като си има предвид, че и ръководителката на групата е много човечна, много сърдечна. Това на всички ни доставя едно удоволствие и, както каза тя, ние сме едно сплотено семейство. Участвали сме в много фестивали, значи като по-такива крупни награди са наградите от листопад на спомените тук във Варна, Старопланински събор в Велико Търново, в село Кортен, там спечелихме 3-та награда за обработени хорови песни. Там конкуренцията беше голяма. В село Каран Върбовка също участвахме и там спечелихме награда. И въобще навсякъде, къде сме участвали, сме спечелвали призови награди, и плакети, и статуетки. И е хубаво човек да пее поначало. Казвам се Кръстинка Димова и съм отскоро в този състав, 8 години както съм при тях, което мен ме радва много, защото обичам да пея, обичам да бъда сред хората, на мен ми прави голямо удоволствие. Просто съм емоционален човек и това ми прави най-голямо удоволствие. Момичета са много добри, много се разбираме, ходим, изнасяме концерти, връщаме се с много голямо удоволствие, разтоварвам се много. И това изпитвам голяма щастие и голяма радост, за което им благодаря на всички.